Здравейте, Майнкрафтъри! Вие сте с втория епизод на оцеляването с Nother Track Force. Както обичайно е, вие ще ме прогревете жив ли е? Стави се, да се кача и ми оберете камък. Аз нямам кирка. Аз имам 10 платка. Бати. Мамо, вие сте го видели с крънзи. Не, Форс не падай. Той Нозер и след 2 минутки. Хи-хи. Нямаме си две врати. Говори до микрофона, добре. Ставате така. Тук съм. Дюбие. Трябва да направя и аз една кирка 2. Ей, О, това си ми малко такова, бе. Колко неща да си направя? Нищо. Така, 2 кирки. И меч. И една... Не, още една кирка. И още една. 3. 3. И аз имам 3, си направя една опорта. То още е тъмно. Някакъв крипър. Аз имам 2 меча, 2 лопатне. Да, 2 меча, 2 лопати и 4 кирки. Доки. Добре, ръмваме ли? Чеки, бе, утре си, но отвънка има крипър пред къщата, къде ще Аз ръмвам? бегам бърже. Нема, ще избухне. Къде знам ли затворете вратата, аз ще ги викна всичките. Утре си, бе. Я чакайте, аз сега ще дойда. Изчакайте ме. Нещо става. Добре, бе. Аз има яйца от някъде. Къде да ни е подземието? Те тук ще ни е. Аз съм бил много тъп човек. Верно, че бе ме прокопали, ама не на хубаво местенце. Значи, моите изчисления. Какво изчисление? Къде трябва да се намира дупката, там пещерата. Тук трябва някъде да е. Оп, Ти точно. правиш подземен, бе? Да. Над главата ти усещаш, че му падне крипър. Как? Защото отгоре над пещера, защото има дупка и мога да си падат всеки неща, които си така. Къде има Ти си дупка? искат по-лъсно. Аз съм от къщата имам такова. Ай, верно, че тук имаш кола, ще го обера. Вземи ето. Ох, паднах. Къде? На 4 часа съм. Това да скетираме. Това не съм я намерил, бе. Това не съм я намерил, нали вие изкопахте? А, да. Ти кола ли си намерил, бе? Не, Форд го намери. А. Светлина! Ти си турил. Какво се кивиш, бе? Може да дадем линк в описанието за текстур пака. Да, и за сървъра. Не този сървър, а другия. Да, така. От профила ми може да го видите. Така? От профила може да ми го видите, сървър клипа. Може да такова. Може да вземем още един човек за оцеляването, но не е много сигурно, ще помислим. Зависи дали е много добър. Така. Не, че да си знае как си игра. Така. Ето, ще изберем още един в мета. И да знае как игра. Ако може и да игра от 3 месеца поне. Аз от толкова не играя. Да си знае как да игра, не като някой. Да. Ще скачаме ли? Не, Какво ще я правим? Какво ще я правим това? Я видим къде е пещерата.
Ой, тук наблизко има чудовища. Аз ще изкопая. Торич тук. Гаса светлината ми. Може да изберем още един, който иска най-много да пише в коментарите. И колко много желая или налично да А пише. то няма да са чак толкова много. Не троши светлина. Надяваме се клипа да ви харесва. Клиповете. Сигурно ще има много епизоди. The gravel. Oh my fucking И ако god. намеря има още един играч и той ще си има с нас. Да. Но трябва да му работи микрофона. Да. Само че на Форс нещо не му работи, той сигурно утре или други ден си го прави. Само така мисля. И то грава е много тъба. Форс кога си го правиш? Добре. Май. Опа. Какво това е? Нищо. Какъв той е май, юни. Ти сложи ли си е? Да. Пак. Да му работи микрофон на това, къде ще игра с нас. Да, и да си говорим. Знам, че на спорт не му работи, но... Някой да изкупава кой, че ме мързи са. Знам, че му пака да прилично лъжица. Да. Той е Не го ли виж как прилично лъжица. Светлина! Каква величествена светлина. Калаш колко ме тук настрани. Вот ли си, я вече стигнах почти. Но я завих настрани. Аз имам една дървена кеса. Я не. Който иска линк на текстур пака да ми пише лично на Нозер. Добре, защото аз не мога да се оправя. Той аз не знам къде е, страх ми го прати. Да, не знам. Пишете ми по скайпа на Роглас 93, това не ти го напишу допълнително. Добре. Не ми пишеш по скайпа. Как ми ще намери пещера? Много близко са тия чудовища. Да, бе, знам, нали го гледам сега това. Дано са крипъри. Това ще видите какви смешни крипърите и пата и зомбитата. Много смешни. Чакай, аз съм без звук да си пусна малко звук. О, аз не играя без звук. Ти играеш без звук ли? Да. Аз. Аз Не, обичам аз да без ми е звук. тихо. Аз обичам да ми е тихо тук, никъде не ми вика да ми избухват. И така. Какво правиш, бе? Не мога много да... Я мисля, че палиш някакъв мотор. Не мога да ги имитирам. Ой, те е зомбито. Каква шиба на глава има? Айо, зомби. Я мисля, че палиш мотор. Къде е зомбите? Ева при мене. Много добре, не го видяш. Ами не! Какъв як зомби? Какъв як зомби? Това си идвай долу. При нас. Ако може. Гледай сега. Мисията невъзможна. Дай, чакай, бе. Пава мотор, батка. Като компютър за грене на спиране. Има желязо, бе. И тук има и някаква светлина. Диаманти. Това диаманти ли са били? Да, както виждате, това са диаманти. Намерихме диаманти, дами и господа. Сега видим диамантите. Аз съм тъпак и не може, и съм тъп и копам Това с... е бе. Какво е? Абе, дай се ми бе. Бе тук е. Някой ми звъни. Ало? Желязото го изкопах. Yes. Ой, тук има още желязо. Си направя кирчица. Thank you, Force. Англичани са.